Моите приятели на Силен БГ. Правя това включване директно от Пунтака, точно след тренировка. Днес тренирах за урбанатлона, но това не е тема на видеото ми. Хрумна ми да ви кажа какво пия веднага след тренировка. Като доста противоречиво нещо е прясно мляко. Доста варират мненията относно този продукт. От осанна до разтнигоса като цяло, като включват негативните мнения, включват абсолютно обосновани неща, като евентуалната лактозна непоносимост, която развиват някои хора на по-късна възраст. И стигат до твърдения, че производството на мляко е едва ли не от илюминатите, които целят да заразят, отровят и така нататък всички. Но аз избирам млякото винаги за след тренировка. Пия доста мляко и като цяло, плюс това, тъй като го обичам много. Заради това, което прочетох в списание Men's Health, че в млякото най-бързо, дори по-бързо от аминокиселините в яйцата, се разпространяват в тялото аминокиселините с разклонена верига, така наречените BCAA. Може да прочетете повече за тях в интернет. Не смятам да пиша, тъй като няма да открия топлата вода, но те са отговорни за предпазването от катаболни процеси в тялото. Така че аз веднага след тренировка си пия по половин литър мляко, докато се прибера вкъщи и мога да си направя след тренировъчното хранене. Сутрин също пия мляко. Не знам, на мен ми харесва, нямам проблеми с него. И също така е удобно, тъй като може да се купи от всякъде, може да го носите навсякъде, изпивате го и всичко е точно. Така че мисля един добър вариант, въпреки че казват, че протеините в това мляко не са толкова бързо усвояеми. Но ви казах вече това за аминокиселините, ще го подкрепя и с данни в статията. Това е от мен. Четете www.silenbg.com, следвайте ни във Facebook, Twitter, YouTube. Поздрави и успех!